Здравейте хора, това не знам какво прави при мен. Аз съм Боян МВ и в днешното видео, както можете да видите, това ми е първото видео в канала. В днешното видео ще обясня какво ще качвам и какво ще правя. Аз ще игра Roblox, както повечето ютубъри в 2025 и мисъл, да, ще качвам на Plants vs Brainrot, на Steel Brainrot. Ако искате, може и на други игри, както кажете. Предлагайте ми игри в коментарите. Аз винаги ще си чета коментарите. Ако имам проблем с коментарите, спокойно ще го правя. Но няма да е на първите две видеа, явно. Сега искам да ви кажа нещо. Първо, това се отнася и за TikTok, защото това е и в TikTok. Както можете да видите, имаме доста неща, което включва и 6-7, които ще ги гифна на някой от вас. Но въпросът е кога? Първо искам да стигнем или 30 човека в или 30 човека в YouTube, или 100 в TikTok. И ще гифна ето този 6-7 на хората, които са се абонирали. Да, и този Wordmeli, който спална. Ако много го искате. Имаме много армиите, защото отварях много, ама много лъки блокове. И вече няма място къде да ги слагам. Ще отворим така за кеф един. Да, любими ми Brainrot. Добре, нека минам към Steel Brainrot да видим там какво имам. Между другото, ако искате, мога и да гифна едно тортугини, защото тортугини. Ако искате да гледате как ставам пейтуини, то много неща, но още няма да ги разкривам, защото е твърде рано. Пишете долу в коментарите, в смисъл. Ако не, отидете в TikTok. Сори хора, ама не ме бива много. Да, това беше от мен и